Видяхте ли го? Видяхте ли това ужасно копче? То току-що провали събудното ми фейско селфи. Не, няма как да оставя това така. Явно днес е ден за магии. Ще ми трябват малко акрилни бои, за да отцветя копчетата. Палитра, четчица, маркер, самобръсначка, ножичка, лепило, пинсетка, малко звезден пръшец, парченца плат, дантела и копче, от които ще направя красива брошка за мекичката ми жилетка. Отстрани внимателно копчетата и ги измих много добре с обезмаслител. Сега, под зъркото око на пеперудената фея, внимателно ще смеся боите до достигане на желания от мен цвят. Добавям по-малко от всяка багра и постоянно сверявам с цвета на жилетката. Ето, получи се просто прекрасно! Време е да отцветя копчетата. За да покрия добре тъмният им цвят, нанасям 3 слоя от акрилните бои, като след всеки слой изчаквам боята да изсъхне напълно. Понякога в творческият хаос не мога да си намеря пинсетата и ползвам клечици за зъби вместо нея. След като и третият слой изсъхна перфектно, дойде време и за вълшебния пръшец. Нанасям не особено плътен слой лепило по контура на копчето и веднага поръсвам от брокатения пръшец върху него. Потупвам леко и оставям копчето до пълно изсъхване на лепилото. Фиксирам всичко с акрилен лак и копчетата са готови! Докато чакам лакът да изсъхне, с помощта на самобръсначка ще отстраня топченцата, които се образуват по плетивата. Много внимавам и не натискам, за да не нараня преждата. И о! Звезден миг! Най-накрая зашивам копчетата! За да направя брошка за красивата си жилетка, използвах малки парченца плат. От тях изрязах кръгче с диаметър 6 см и едно по-малко с диаметър 5 см. Разрошвам леко крайчетата и на двете и залепям по-малкото върху по-голямото. За да превърна дантелата в красиво цвете под копчето, ползвах игла и конец. С обикновен бот тропоска, в който иглата минава ту отгоре, ту отдолу на пъта, успях да накъдря леко дантелата. Този ефект постигам, като набръчкам дантелата по конеца и затегна с възел, преди да се е върнала обратно. Достигам необходимата дължина и отрязвам дантелата точно зад възела.
залепям внимателно двата края с прозрачно лепило и дантеленото ми цвете е готово да бъде прикрепено към двете кръгчета. Накрая пришивам копчето и на гърба залепям игла за брошка. Ето ми и мен, старата ми нова жилетка. Мисля, че изглежда приказно и е време за прословутото селфи в Инстаграм. Ти как мислиш? По-добре от преди, нали? Дай кръгце нагоре под видеото, за да разбера, че ти е харесало. Ако не искаш да пропуснеш и следващият урок, тук някъде отдолу ще откриеш бутон абониране. Има си и малка фейска камбанка, не пропускай да натиснеш и нея. Искаш ли да имаш брошка от приказния свят на Мери да Феяри? В линк под видеото можеш да разбереш как и откъде да си я купиш. Ще се видим в следващия урок, а до тогава не спирай да вярваш чудеса!